Това е. Много ми се искаше, но не предполагах, че така ще се развият нещата. Малко те намокрих със спирт. Ама той е отлежал спирт. 12 години, да. Така. Специално. За Христо. Удивително. То стана цяло стихотворение. Само за Христо, бъди все така смел и очарователен. Не е моето пожелание за теб. И сега тук ти пишем нещо много важно. И ти като станеш на 13-14 ще го разбереш. Пише ти рок-н-рол. Едно подписче. Банка, готов ли си? Връщаш китарата и на пиано. Супер! Много шум за Христо, дами и господа! Меси или Роналдо?